Здравейте отново! Ето ни с Мечо Рошко. Аз съм таткото на маги. Аз съм Мечо Рошко. И ние заедно четем приказки за маги и други деца. Като днес планираме да завършим а, книжката за Алиса в страната на чудесата. Докъде стигнахме миналия път? Мечо Рошко, помниш ли? Ами стигнахме до ето тази глава. Коя глава? Ами тази дедето си я отворил тука. Ммм, mm -hmm, да. Много е умен нашия меч Орошко. Винаги знае какво да отговори. Стигнахме до 13 глава. Кой открадна гевречетата? Чувал ли си за царицата, известно още като дама Купа, и как веднъж тя направи гевречета? Ммм, mm -hmm, не. А знаеш ли какво стана с тях? Знам, разбира се. Нали в песента е казано всичко? Коя песен? Ами тази. Цял ден дамата купа ги вреди и пече, но валето купа ги отмъкна далече. Мечо, не трябва да пееш, не знам дали знаеш. Типа си много хубав. Да, в песента се казва точно това. Но кой ще тръгне да обвинява клетото Вале само защото има песен за него? Ала ето, че го взеха под стража, сложиха му белезници и го заведоха при царя познат още като поп-купа. Да го съди както си му е редът. А сега, ако погледнеш голямата картинка на следващата страница, ще видиш колко тържествено е всичко, когато съдя е не друг, а самият цар. Ето. Ето, тържествено. Съдята съди валето. Той е направо величествен, нали? но не изглежда особено щастлив. Мисля, че голямата корона върху перуката му тежи и му е неудобна. Но нямаше, нямаше как трябваше да носи и перука, и корона, за да се знае кой тук е съдя и цар. А царицата, известна още като дама купа, изглежда ядосана. Вижда на масата чинията гевречета, които толкова се е старала да направи. Вижда и валето злодей. Виж, Мечо, той е с ръце, който Валето ги е откраднало тези ги вречета и нищо чудно, че царицата е малко ядосана. До царя е застанал белият заек, който чете песента. Та всички да знаят какъв злодей е Валето, а съдебните заседатели а, на скамейката са само двама от тях, жабата и гъската, поне тези, които са нарисувани на картинката, трябва да отсъдят дали той е виновен или е невинен. А сега ще ти разкажа каква неприятност и се случи на Алиса. Виждаш, тя седеше на хвърляй от съдебните заседатели и беше призована за свидетелка. Знаеш ли какво е свидетел? М някой, който е видял нещо. Точно така. Някой, който е видял с очите си как обвиняемият върши в каквото е обвинен, или при всички положения знае нещо важно за съда. Но Алиса не беше видяла как царицата прави ги гевречетата. Не беше видяла и как валето ги взима и всъщност не знаеше нищо. Затова нямам представа защо са решили да бъде свидетелка. Но ето, че я призоваха. Белият заек на до голяма тръба и извика. Алиса! Алиса побърза да скочи на крака, а после... Какво според теб се случи после? М? не знам, аз не съм врачко. Добре, слушай сега. Случи се, че полата и се закачи за скамейката на съдебните заседатели. Преобърна я и клетите малки заседатели изпопадаха от нея. Я опитай да намериш всички 12 заседатели. Знаеш, че трябва да са 12 на брой. Ето я жабата, ето го и съсела, плаха, пора, ралежа, гущера, а петела, къртицата, патицата, катери... катерицата и точно зад къртицата е една пищяща птица с дълга човка. А ето ги всичките как са се натъркалали. Но до тук са само 11. Трябва да намерим още един. А, така, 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 така. А, виждаш ли една бяла главица, която се подава зад картицата? Точно под човката на патицата. Сега вече станаха 12. Художникът казва, че пищящата птица е штъркелче, Разбира се, знаеш какво е това, нали, мечо? А бялата главица е на мишлето. Виж колко е миличко, нали? Алиса ги вдигна много внимателно от земята. Дано не са се ударили силно. 14. Глава. Пороят от карти. Ами сега? Ами сега? Какво става тук? И какво се случва с Алиса? Ще се постарая да обясня. Ето как приключи съдът. Царят, известен още като Поп Купа, настоя съдебните заседатели да решат дали Валето Купа е невинно или виновно. Иначе казано, да отсъдят дали именно то е откраднало гевречетата или ги е взел друг. Но, залата, но злата царица поиска Валето първо да си понесе наказанието. Това не беше никак справедливо, нали? Как така ще го наказват Валето, ами ако някой друг беше взел гевречетата, на теб ще ти бъде ли приятно да те наказват за нещо, което не си направил? Затова Алица каза. Не бива лици! А царицата заповяда. Отсечете и главата! Ядосваше ли се, все това заповядваше. Алиса пък извика. Кой ли го е страх от вас? Някакво си тесте карти. Сега вече се ядосаха всички. Разхвърчаха се във въздуха и се посипаха на пороен дъжд върху Алиса. А какво стана после? Няма да се досетиш никога. Аз се досещам. Какво? Еми, отгърни да. На, за да прочетеш. М да. Значи не се досещаш. После Алиса се събуди от чудния си сън и видя, че картите всъщност са листа, които вятърът е откъснал от дървото и те са паднали на лицето й. Няма ли да бъде прекрасно и на теб да ти се присъне, присъни такъв чуден сън, както на Алиса? Как да стане ли? Първо, лягаш под някое дърво и чакаш покрай теб да притича бял заек, който задължително държи в ръка часовник. После затваряш очи и си представяш, че си малката мила Алиса. Довиждане, мила Алиса. Довиждане. Довиждане. Довиждане и на вас. Беше ми приятно. Да ви прочета тази книжка. А, следващия път ще избера някоя нова и различна, която ще ви прочета. Пазете се, бъдете здрави и приятен ден! Чао, чао! Чао, чао и от мен!